казвате ви? Любомир Георгиев Гончев. От Правеци? От Правец, да. Кога имаше проблем здравословен? Сещаш ли се? Еми, зимата. Зимата. Какво беше? Я го опиши. Еми, болеше ми главата, беше ми сванала половината част, нали, бузата, ухото, очите. Беше изкривена, да, половината. Беше изкривена. И тук ми дадохте билки и капсули и след две седмици някъде се оправих. Бързо се оправи? Да. На лекар беше ли ходил? Не. Добре. Ти знаеш вече тук, да, че... Добре. Друго лекувахме ли с тебе? Друго не. Друго не сме. А главоболието мина ли? Мина, да. Мина и главоболието. А майка ти изкара камъни от жлъчката, нали? Да. Три дни никакво ядене, само капсули. И билките? Билките. И изкара камъни. И изхвърли всички камъни, да. Добре. Много ти благодаря. Благодаря и аз.